Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Както сте видяли от заглавието на днешният епизод, имаме специален гост, който за първи път играе играта и ще падне голям смях. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, чупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZoneBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOPBG. А сега, приятно гледане! Всъщност има още едно нещо, за което забравих. Днес от 16.00 е първият стрим за месеца във Facebook страницата ми, линк към нея може да откриете долу в описанието. На стрима ще играем GTA 5 Roleplay, след което се прехвърляме в сървъра ни на Minecraft, където ще има още една изненада. Още един човек беше поканен в сървъра. Така че елате на стрима и разберете кой е той. Чайте ви да... О, здравей! Здрасти. Стой тук! Защо така ми вказва? Как? Да, прайси, да. Ама аз ти хванах главата за това. Да, видях, да. Добре, ако искаш, пробай контролите тук. Ако не ти дойде акъл в главата, винаги мога да те убия с този пожарогасител. Как мога да хвана нещо? С левия бутон ти е лявата ръка, с десния... Дясната. Нацни ги де? Чакай, не. Не става. Чай да видиш. Ама, сочи нагоре, трябва да сочиш нагоре надолу. А? А, оу. Здрасти! Чакай. Така, дай да пробваме да ти изстреляме за първи път. Качи се на това. Ръцете използвай. Окей. Сочиш нагоре. Така. Виж, вдигни си ръцете нагоре. Хващаш се и после мишката надолу. И се качваш. А така. Давай. Влезе ли? Добре. Дърпам те. Приятен полет. Чакай, нагоре или надолу беше? На къде се дърпаше това нещо, бе? What? Виж да не от друг? Не. Не от тук. А! Оу! Добре, качи се чак горе, браво. Така. Йей. Това тук иначе лобито за загрявката и че готов ли си вече да започваме? Не знам какво ще правим, но да. Или преди това искаш да те вкарам в контейнера, какво ще кажеш? Внимай, аз влизай. Оп. Нали знаеш, че съм там? Добре, давай, почваме. Хора, продължаваме с така хубавата поредица, пътят към Валхала. Пета част. Но този път играя с човек, който за първи път играе, така че ще бъде много интересно. Така, сега. Насам сме. Стига да спада това дърво. Чакай, окей. Беше си полегнал. Той сега имаме паркур и трябва да се кръпим по ето тези неща. Това е за не добра идея. Не е трудно. Да, бе. Ръцете горе. Да. Качва се. Оп. Давай. Да, добре. Използвай изкока, той е от голяма полза. Мале, как се качи човек без да си използваш ръцете, не знам. Винаги се хваща и според мен, защото е по-сигурно. Мале, като те гледа. А, паднах, не. Сериозно ли? Дръж се, с другата ръка се набери. Помогни си с другата ръка. Аз да те гледам теб и се... Леле, няма шанс да се върнеш вече, трябва да паднеш. Ааа, човек. Като за първи път беше добре. Давай, махам се от тука. Дръж се! Добре. За тук обаче ти препоръчвам вече ръцете. Стой, ще те хвана! Стой. Стой, главата. Дай си главата. Добре, майко! Набери се. Стой! Дръж си ръката, не се пускай ти! Давай! А така? Секунда са. Да се оправя аз. Оп. Дръж се само да не паднеш. Ами... Сега, доколкото виждам сме ето на сам. Чакай да видя на къде сме първо. Така, от тук. Не сме на тук. Аз паднах. Стой горе! Добре, аз се качих, я да видим сега дали по това дърво трябва... Да! Точно това е. Горе съм.
Между другото няма да бързам, за да не направя чекпоинт. С двете ръце, нагоре, скачаш. Не с главата! Чакай. Дай, бутам те. Държа ти газа. Давай, нагоре. Да, и другата ръка. Скачай. Не се пускай. Хвани се с другата. Нагоре. А така. Телефон. Да, аз те изпуснах, за да те побутна. Стой. Идвам. Напред. С ръцете. Задължително. Това е твърде хлъзгаво тука. Давай, набирай се. Не се пускай. Давай, ръцете нагоре. А така. Оп. Сега сме на, ето, тук. Добре, направихме сейф. Ей, тук е сейфа на това малкото. Дръж се. И другата ръка. Винаги и двете ръце. Така. Опа. Мале, как се хвърлих. Ще успееш ли? Да. Гледаме. О, мале. Добре. А, той има клонче, бе. Може да минеш по клончето. А не да се хвърляш като мен. Аз паднах. Вече ще се научиш, ама кога? Чакай, къде ме пусна, бе? Нали, най-трудно е да се научиш да си управляваш ръцете. И това, че героят ти ходи като пиян. Това е най-гамното. Добре, още един сейф ето тук. Чакай, идвам да ти помогна. Дръж се, главата си дай. Добре. Дърпаш ли? Чакай. Пусни се с ръката и се набирай с другата. Давай, другата. Нагоре. Насочи я нагоре, давай. Готово, добре. Стой. Дръжът. Давай, сам си вече. Откъснах се от теб. Пак някой влезе, бе. Къв е той, бе? Някаква крава ли? Не, това е майко мила. Момиче от ужасите. Изобщо не си държалюбен. Забравих да го заключа за двама човека. Оу! Не, на мен проблема не ми е, че влизат, проблема е, че ако са по-добри, те ще го минават и ще ни правят чекпоинт и ние по този начин не може да си минаваме нивото. Ами, това е някакъв пъзел или какво? Чакай да видим сега. Добре, скачаш на това, после на това, то те върти и... И да, като цяло е въртящ пъзел. Успех! Да, се пускам. Сега ще видим какво ще стане. Окей, падаме пак на дървото. Оп, не. Тук мисля, че има чекпоинт и няма да скачам. Просто ще се въртя, за да те изчакам. Или това там случва е чекпоинта. Никой не знае. Скачай, бе! Това беше директно хвърлено на чувала с картофи. Тук като цял гордо така е играта, да. Мхм! Ръцете! Дръж се! Не подскачай! Дръж се! Чакай! Идвам да те спася! А, добре! Хвани се! Дръж се за земята, докато не стигнем до определеното място, защото ще те изхвърли. А, така. Трябва да се научиш винаги да си държиш бутоните натиснати, за да се хващаш. Добре, скачаме на кръгчето. Така, от моята обаче... За малко. Ти направи сейф, между другото. Да. Явно си... Не научиш, аз си казвам. Ох, аз бях на косъм. А това вече е по-лесно. Мисля, че трябва да стигнем до центъра просто. Опа. Просто. Опа. Леле. Защо го казах? Къде си? Падам. Ще те хвана? Ей, за малко. Поне се опита, да. Така. Скачаш толкова много. С пейса как? Ама да, ръцете напред. Аз винаги си държа бутоните цъкнати. Да, пак не стана. Явно не се засилваш. Добре, аз съм тука на лъча, няма да влизам в него. Ще те изчакам. Заедно да влезем за ръчичка. Йей. Майко! Уоу! Какво направи? На моя екран си щупи ръцете, гърба, дай, главата. На моя. Добре, вече сягам и ще го правим. Сега няма да мога да скоча. Давай, чакам те. Добре, тука си. Давай. Добре, държате, влизаме. Ей, влязох без теб. Изтърбуши ме. Майко!
падна ли, какво? Да, да, някакъв лазер ме изтърбуши мен. О, не. Да, фък. Внимавай. Не, най-бързо, значи. Мислиш, тези, където има града, там е най-сигурно. Да, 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 да. Идвам, идвам. Така. Какво е това нещо? Да, аз го хвана. О, не! Идвам, идвам! Мене щеше да ми стреля за една секунда. Има ли още напред? О, да, да, да. В смисъл, на след всяка града има. Ай. Тук няма. Така. Аз го минах. Идвам, идвам, идвам! Мале, как ме залепи! Добре, сега трябва по дървото. Внимателно! Внимателно, че няма сейф, ще те върне чак от началото. Вау, давай ти да. Така. Чакам те. Окей, да. Падна ли? Да. Да, от началото съм. Нищо, аз по него схванах, тъй мога да го мина. Добре, ще изчакам тук, няма да правя сейфа. Ще гледам как летиш. То това поне е лесно, да е. Въпреки, че ме няколко пъти щеше да ме изстреля. Хей! Видях само как те огъна като супол и това беше. Аз и това не видях. Човек, ще го видиш на мой екран, тялото ти се разтегна брутално. Както е разтегнато сега, ръката ми остана така, на врата. А, да, това се бъгва. Трябва да си я преместиш. Нищо така ми харесва, много айляк изглежда. Помагай си с ръцете, ако тръгнеш да падаш. Давай, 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 давай. Чакай, че и аз щях да падна. Да, видях тебе, викам, стресирах се. Подхлъзнах се. Добре. Тука съм. Тази игра... Не мисля, че е чак толкова шантава. Ами на клиповете изглежда приятно за игра. Да, нали? Ама... И аз някой викам, ама тя е супер лесна. В смисъл, просто трябва да, нали, малко да внимаваш. То... Помагай си с ръцете. Дръж ги постоянно напред, пази баланс. Ако тръгнеш да падаш, просто гледаш надолу и се хващаш. Давай. Давай, вярвам в теб. Там е грешката. Направи ли го? Майда, майда, да. Майда, добре. Браво! Защо няма сейф? Чакай. А! Опа! Скочи в това! Да. Мале! Какво е това кралство? Въй. Тук има дупка. Мхм. Е, някак да паднем през тези дупка. А, там има дупка. Има 4 слота. В тия 4 слота трябва да сложим нещо. Трябва да потърсим някакви неща. А, виж ли, там има нещо. Ага, да. Я да разгледаме. Като о, това е пъзел! Ами, горе-долу. Това трябва да го нагодим по някакъв начин. Май. Да, това се върти. А, как точно трябва да стане обаче? А, да, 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 разбрах. Вижте, нали има в края едни сини ленти. Да. Чакай сега. Не, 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 дай малко назад, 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 назад. Чакай, чакай. Мисля, че и така ще пасне точно. Защото трябва и 4, те да се включат. Да, а! Да, готово, готово, готово. Добре, давай ти следващото. Изгасна. Оф, чай да го мръдна. Не съм го сложил перфектно и... А, ето така. Давай. И това нещо какво ще ни даде? Иха! Пада. Да. Гори ма камък. Да. И толкова ли му беше падането? Трябва да се катерим ли? А, саде. Ох, боже. А, отмести се. Чакай. Оп. А, то се е прекъснало, бе. А. Пак прекъсна. Ама нищо, мисля, че бе. Вече можем да се качим. Да. Ма се хлъзка, бе. Добре, ето, ето, ритъм ти го. Оп! Опа! Готово. Взимай. Така.
Тук сме готови да го поставим на онова място, дето уж мислим, че е. Пък дали е за тук, не знам. Така. Стой. А! Да, Ей, там надясно има нагоре по камъните. Да. Скачваме ли? Еми, нямаме избор. Движещите са ни много любими, да. Опа. Чай, какво? То майка се качи, стана... Почнаха да се движат по-бързо или какво? Не, не, аз просто се качих на такова, те са различни. Леле. На тоя къма. Ти ще успееш ли? Ох, затисна ме! Лер, спрях го! Аз съм Херкулес! Започнаха да се въртят в обратна посока. Бъгна системата. А той ти така се хвана. Чакай, кое да пусна? Айде ще пусна едното. За да тръгне. Майко мила. Така. Абе, много се хлъзгат, бе. Това ще го изчакам. Ох, като ги гледам как се въртят, ми става лошо. Абе, като се качиш, нали, като се издърпаш нагоре, какво правиш? Продължаваш? В смисъл, следиш камъните и да се качиш на възможно най-висок не, камък. Примерно си се хванал и си се издърпал нагоре. След това, в смисъл, преди да се качиш точно, нали, трябва да си оставиш ръцете. Аха, изчакваш първо да се качиш. Тогава ги пускаш. Ако не, питай виж дали сам дали ще можеш. А аз съм горе вече. Просто чакам. Какво трябва да направиш? Да взема другия камък. Давай вземи го, аз ще направя, ще тръгна към следващото, ако искаш. Добре. Оп. Тук е ли лав? Виждам единия, който е в другия край. Те са по ъглите, реално. Mm-hmm. Така, слизам с този. Ей, там той май ще ти е лесен на тебе. Пробай го него. Добре, стана. Ей, тук е в ляво. Ела. Уху. Какво викаш я пак? Откъде се качва? What? Добре, трябва да намерим откъде да се качиш. И после само можеш да подскачаш върху тия. Само че къде му е началото? А, тук, ей това тук, ей това тук. Да, да, да. Стой, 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 нека се свали, нека се свали. Или да ти хвана главата. Да, да, ще хвана аз. Да, са малко. Така. Абе! Дай ще държа да не паднеш. За кръченцето. Миса, давай ти наляво, аз надясно. То пътищата са едни и същи. И гледаш да стигнеш възможно най-напред. Така. А така. Са на този посредата камък. Тук се засичаме. Оле-ле. И сега трябва да ги оцелиш. А, браво, хвана се, набери се. Давай на този надясно. Не! Не трябваше да скачаш. Това ти беше последния камък. Да, човек. Аре ще ти чакам. Дръж се! Не бързай, бе! Ти скочиш веднъж и подскочиш още веднъж. Аз задържам това спейса. Сега толкова ме изчака и накрая едното да паднем. А, не, аз дори няма да ходя натам. Ще те оставя да го вземеш сам. Да се радвам ли? Еми, чакай, не бързи са. Виж, мога да хвана за ръка. Чакай, мога ли да клекна? Мога ли да клекна на колене? Ще се мъжиш ли за мен? Трябва да си помисля първо, какво може да предложиш? Не слеша да падна. Ще ти предложа и това там камък, зеления. Добре, отиде да го взимаш. Айде. Давай. Добре, набирай се. И сега, не бързай да скачаш по два пъти. Дръж се! Пусни си лявата, тя ти пречи. Пусни... Не, двете! Каза лявата, аз с лявата се бях хванал горе. Не, с дясната се беше хванал. А, да, фак. Когато бъркаш си... Да, в тази игра това е голям проблем, да си знаеш ръцете. Не, просто вземи
Аз тръгвам на... Не, ти ще го вземеш! Връщай се тука! Добре, шефе! Тиктоковете май са по-лесни за правене, а? О, абсолютно! Айде! Твърде избърза. Така, давай ти си, чакай. Чакай! Не! Не се разбрахме. Дръж се! Набери се! Добре, набери! Лявата пускаш! Чакай! Лявата! Ясно лява. Не! Защо па? Човек, представих си го, кое е ляво, кое е дясно. Ще дойда да ти напиша на мишката дясна ръка, лава ръка. Хвана ли се? Да. Добре, секунда сега. Не се хванах. Чакай, това е ляво. Оставаме дясната. Майко! Не мога! Не съм толкова здрав да ги спра. Опитах се да ги спра, ама... Да, бе. Едната ми ръка просто отказа. Давай! А, така! Стой сега! Не бързай! Правиш го, ти си! Давай! А, така! Не бързай! Все още не бързай! Давай! Браво! Вземи камъка! Гледай да не го хвърлиш! Моля ти се! Давай! Добре, браво! Най-после! Отнени само около 15 минути. Да, дето беше най-лесното. Тук ще ни смачка! Нищо, поне имаме последен камък. Имам и добра новина! Която е? Това не е края, има още натам. Така... Моите любими дървета. Последният камък е някъде тук. Може би в гнездото горе? Или там каквото е? Не знам. Вау. А, това ще е лесно. Трябва да се кача на това. Качвай се. Дръж се! Набери се! Не ме пускай, намери тъй, не! Чакаме да дойде въжето обаче. Още веднъж ще се спуснем. А, не, трябва да се качим на клона. Оф. Да. Аз мислих, че... Аз за това се опитах обаче. Преди ми си видя, че се засичат с въжето, ама явно не. Нищо. Окей, давай на клона. Дръж се. Добре, горе си. Са, ще те оставя и ти това да го минеш. Хвани се за въжето. Добре, явно няма да се хванеш. Чакай. Аз го пропуснах. Главата! Замина. Аз се опитах те да те спаси иначе. Да, аз се качих. Аз сега ще опитам да ти спра топката, за да може да се хванем и двамата. Само се дръж за дървото, дръж се там. Пак не успя. А! Откъснаха се. Мале! Получавам гърч. Добре, ела са насам. Без да падаш. Така. Чай ще те хвана. За всеки случай. Браво! Браво! Добре ме хвана. Знам те. Насам? Хванахме се! Добре, стой сега, сега трябва да се засилим. Назад, давай назад. Като кажа назад, напред сега. Така, засилваме се. Още. Назад. Сега напред. Още веднъж ще трябва. Ама нека се обърнем пак. Стой. Дай в другата посока сега. Ох, майко. Жив ли си? Пусти се! Назад? Дай напред. Напред. Стой. Още веднъж. Не остане. Айде. Пускам те. Добре. Стой. Ето го камъка. Ето го. Точно зад мене. Дръж се. Къде отиде? Не. Защо се хвърли? Не съм. Как не се?
буквално се бях хванал за там и ти като ме пусна, то силата просто се ме издърпа, ме бутна надолу. Добре, аз взех камъка, стой са. С коя ръка го държа обаче? Добро просто. Падна ли? Не. Не, за малко. Защо го падах така? Важното е, че успяхме да се качим заедно. А, така. Типични българи. Няма да вземат два камъка, защото са леки, двамата по един камък, добре. А, така, защото е много тежък. Къде? Добре, айде. Опа. Бум. И сега. Да. Иха. Влизаме ли? Трябва да скачам. Не, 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 виж, виж. Появяват се. Вау. Това е пътя към рая. Колко пъти ще падаме от това просто? Не, това трябва да е лесно. Не, кринч. Идваш ли? Да бе, да, е сега. Не те виждам. А, мале. Това вече би трябвало да е края. Тук трябва заедно да влезем. Тъй. Чакам те на последното. Стой са. Ръчичка. Скачаме ли? Три, две, едно. Давай. О-оу. О, има още. Добре, значи не е края. Те какво? Сега трябва на... Тук виждам, виж, виж тук, пред мен точно. Какво виждаш? А, окей, добре. И сега какво? А, това е такова стенно! Стенно катерене! Защото долу можеш да стъпиш. Ми успех. Не. Аз го минах. Само, че щеше ти е по-лесно на другата страна, напред като мен. О, това определено ще ти е трудно. Маршируваш ли? Какво? Чакай, чакай. Давам назад и скачам. Да, да. Ама трябва да се пуснеш преди това. Чакай, чакай. Спи да скачам. Те страх са. Добре, добре, чакай. Първо скачаш и назад. А, браво, браво, браво. И сега тука по ъгълчето. О, не. Добре. Давай, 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 давай. Браво, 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 стой! Сега тези не съм сигурен дали не падат. Я да пробвам. Добре, не падат, окей. Ей, ама тук има такова, дето блъска. Да, и сега трябва да тръгваш наляво, реално. Така. А, сетих се каква е идеята. Стой, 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 стой. Трябва да го пуснем постоянно да се върти и изчакай. Трябва да взема камъка, защото има бутончета. Той е камък. Той ти реално като съпнеш на бутон, тогава се движи. Да, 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 да. И ей, там има друг бутон, ние трябва да го пуснем постоянно да се движи. Ага. Защото... Не, играта ми се минимизира, какво се случва? Камъка. Той е проблем с минимизирането. Ох, стой са. Върнаме в началото. Добре, пускам те да се въртиш. Опитай се да се хванеш за това за тебе. Хвана се, ама... Не, чакай, стой така, стой! Ще те хвана оттам, стой! Не, не! Падна ли? Не, това ще му удари само. Дръж се, дръж се, ще мога да ти издърпам оттам. Така, чакам. Чакам, моля ти се. Защо са сложили толкова тежък камък? Ей, ау, браво. Добре, тука съм, сложих го. Така, сега трябва постоянно да работи. Точно така, ей, сега идвам да те взема. Секунда. Така. Добре. Оле. Главата. Бързо. Дай, пускай се, пускай се, пускай се. Ръцете горе, ръцете горе! А, ето, казах ли ти. Така. Добре, сега трябва да се пазиш това да не те изтърбуши. Пази се! Стой, държате, държате. Това съм се хванал, май да. Това съм се хванал с ветър, се ти с едната. Чакай. Какво стана? Помощ! Това ми щупи главата, човек! Добре, ти поне го мина. Окей, аз съм тук.
Така. Вау. Аз мисля, че на следващото би трябвало да има чекпоинт, защото е голяма платформа, защото твърде много минахме. Така, дръж се. Добре. Давай, изкачай. По-добре да тръгнеш ти, не, тръгни ти. За в смисъл да не се е така. Ме. Така, стой. Добре, ще изчакам на последното. Преди чекпоинта. Готово, тук съм. Чакам те. Трябва да го направиш. И аз това си казвам. Така, окей, окей, окей. Давай, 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 давай. На следващото? Дръж се! Бързо насам! Бързо! Браво! Браво, браво, браво! Супер, направихме го. Добре. Така, еми сега избираш си едно, ти се хващаш. Ръцете напред и чакаш лифта да дойде. Ама трябва да скочиме. Или не? Не знам, аз качвам. Да, трябва да скочим. Добре, хванах се. Уху! Опа. Пускай се, пускай се! Пуснах се, обаче пак се хванах. Давай, дай, пускай, пускай, пускай! Браво, така. А сега сме странично. Искаш ли заедно? Чакай, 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 чакай. Да, речичка. Така, стой. Не се получи. И това не се получи. Майко. Готово. Дърпай, дърпай, пусти другата. Сената си хванал неправилно. Не, само с едната съм хванал. Аре, тръгвай. Пусти, пусти двете, пусти двете. Аз се държа. А, така, okay, готово. Да. Това какво е? Че е страшно. Това свирка ли? Скачаме ли? Еми, изкачаме. Я го надуй! Какво прави това? А, трябва да нарисуваш път! Трябва да нарисуваш път! Какво, как? Хвани го, хвани го. Виж, точките остават. Давай, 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 давай. Рисуваш пътя. Ето, ето. Напред. Той е невидим пътя! Той е невидим, ти трябва да го очертаеш. Раси, раси, давай напред. Трябва ли да скачам? Да, не, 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 чакай, ще мина назад. Стой, паднах. Секунда. Давай, давай, давай. Гледай го, гледай го накъде. Така. Да. Оп, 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 оп. А, ето на там. Еха, това е много яко. Е, това вече е финала. Надявам се. И аз. Чай, окей. Много напред си, добре. Тук напред си. Да, да, само да си сигурен. Оу! Дупка? Има дупка. Айде! Има проблем. Да. Пътя след определено време изчезва. Има проблем, да. Той не мърдай. Стоя и чакам. Мале, аз летя. Red Bull дава крила. Okay. Мале, колко е странно. Паднах? Как? Ми Red Bull явно крилата го случи. То си личи. Ето, ето, внимавай, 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 внимавай. Точно пред тебе е дупката, точно пред тебе, май. А, не, не е пред теб, малко по-напред е. Ето е. Да, ей, тук е, стой. Така. Ами изкачай, аз ще хвана. Добре, готово, пускам те. Напред. Ти трябва да водиш по принцип. Ми, не знам къде тръгна. Давай. Внимавай, не знаем колко е тесен пътя. Натам. What? А тук става по-широко ли какво? Ми, имам чувство, че нещо не е наред. Насам. Тук може пак да има това. Пак да има дупка ли? Не знам. Не, не, май няма, май няма. Така, оп, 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 оп. Почти стигнахме. Давай, давай, мисля, че е право напред. То не останаха... Дупка, да, дупка, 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 дупка. Стой, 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 стой. Набери се, набери се. Добре, държате, държате.
Майко, майко. Окей, да. Какво става? Изпуснахме това нещо. Опа. Добре, хвани ме за ръка. Минаваме право напред. Готов ли си? Едно, две, три. Не! Дай в това пъти. Това не трябва да го изпускаш. Да. Поне разбрахме, че има две дупки. Да, също... да, там. Там някъде. Напреде. Тук нямаше дупка, май. По-напред е дупка. Не знам, аз качам за всеки случай. Точно сега пред тебе е дупката, мисля, че. Мхм. А, ей там, където пропадат. Ей, тук е. Давай, давай, защото ще изчезнат и няма да видиш къде е пътя. Добре. Сега имаме друг проблем. На къде сме? Да, наляво, по-наляво. Да. Насам. Леле. Добре, право напред. Mm-hmm. Готово. Направихме го. Ръчичка. За край. Айде. Надяваме се, де. Опа. Good job, да. Това е. Да. Аз го апрейдвам. Това беше готино. Вау. Това нещо ни отне към час и 15 минути. Но все пак се справихме, което е най-важното. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!